движение на Светия Кръст Господен се отбелязва от Православната църква на 14 септември. Сред народа ни този празник е популярен с името Кръстов ден. Църковното предание, света Елена, майката на император Константин Велики, била ревностна християнка. Тя се отправила към светите места в Палестина, за да потърси гроба Господен, който два века по-рано бил затрупан от гонителите на християните. Усилията ѝ се увенчавали с успех. Намерени били пещерата на гроба, както и три кръста. Кой от трите е Христовият кръст, се разбрало, когато чрез докосване с един от тях бил възкресен наскоро починал човек. Частица от този животворящ кръст Елена изпратила на сина си в Константинопол, а самият кръст бил положен в главната Русалимска църква.
След време, над пещерата на гроба Господен построили храм, който съществува и до днес. Той е осветен тържествено на 14 септември 335 година. На този ден се събират хиляди поклонници, за да могат всички да видят Светия кръст. Епископът го повдига или го въздвижва над главите на присъстващите. От това въздвижение получава своето име и празникът. Издигнал се доброволно на кръста, дари твоите щедрости на наследието си, Христе Боже. Възвесели с твоята сила благоверния цар и народа си. Дай ни победа над враговете, оградени от оръжието на мира. Несъкрушима победа. По канон на 14 септември, кръстов ден, се спазва строг пост. Прави се водосвет и свещениците ръсят с кръст по домовете. Тук държа да уточня, че 4 пъти в годината Светата православна църква извършва поклонение на кръста Господен. На третата неделя от Великия пост, наречена кръстопоклонна, на Велики петък, на 1 август и на 14 септември. Честит кръстов ден, уважаеми зрители, и добра среща в минутите на Да сме живи, да сме здрави. Останете с нас, преминаваме към народната част на предаването. Ако не сте наясно какво точно трябва да направите в дома си на кръстов ден, то днес Да сме живи, да сме здрави ще ви даде пълна информация за това. Първо, имайте предвид, че е добре на този ден домът ви да бъде посетен от свещеник. По обичай, той трябва да поръси къщата с светена вода. Пригответе празнични ястия, варивай зеленчуци, както и жито от новата реколта и ги наредете върху нова такана покривка. Така диктува обичая. На тази трапеза попът ще положи църковният кръст.
традиция на кръстов ден се приготвят специални обредни хлябове. Замесват се и се раздават пресни пити. Те се тълкуват като житна жертва. Тя се дава за умилостивяване на стихиите и осигуряване на берекет. Усилията ни да проучим откъде идва наименованието на празника Кръстов ден се увенчаха с успех. Бързам да споделя с вас наученото. Със сигурност, повече от ясно е за всички, че името е производно на думата кръст. Оказва се обаче, че не е само тази причината. Кръстов ден е наричан така и от поверието, че на този ден денят се кръстосва с вечерта. Настъпва равноденствие. Според народните представи от кръстов ден слънцето тръгва назад. Това означава, че вече е есен. Слънцето трепита, зайде Андон Гюлкяни сътваря, сътваря и ги отваря. Андон е бяло пъкалче. Хранено конче изведе синього седло, седла, синього седло, седла, жилки го пояс припас. Мама на Андон, думаше Андоне, синко Андоне, ти тръгва, синко отиваш, мене на кого оставяш. Готова съм да добавя още един штрих към обредността на Кръстов ден. В народния календар Кръстов ден е един от най-важните дни за земеделските производители. От този ден започва гроздобера. По тази причина в някои райони на страната празникът е наричан гроздоберник. Добра реколта на производителите на грозде! Мамо, по всяка, за бяло грозде, мамо, сон.
че окна, мамо ли, скочи и си гроздънка, мамо ли, изплаши. Този брой на Да сме живи, да сме здрави, ще отделим време за рубриката Народна загадка. През септември ще трябва да помислите върху отговора на ето този въпрос. В българските традиции съществува празник, наричан оброк. Каква е същността на този празник? Отговорите ви очакваме през целия септември на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за Да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на септември.
вече сме в минутите, в които център на нашето внимание са имениците. Първо ще изброя техните имена. Кръстю, Кръстина, Кръстена, Кръстан, Кръстана, Къна, Кънчо, Ставри. Всички вие приемете нашите пожелания към вас за хубав празник, с много гости и много наздравици. На Кръстов ден няма да забравим и народните лечители, и по-специално тези от тях, които според народния израз лекуват пресекнал се кръст. Намествайте скълчени и навехнати крайници и оправят щупени кокали. Да им е честит празника и на тях! Поздравяваме всички с хубав народен танц. Повеселете се!
тази зашеметяваща танцова сюита. Ви препоръчвам да бъдете зрители на Да сме живи, да сме здрави и следващия път, когато тема на предаването ще бъде празникът Независимостта на България. Довиждане! До 22 септември, приятели!